Кога за последен път си почиствахте ушите? Мислех си, че едно бързо изплакване по душа е достатъчно, докато не осъзнах колко мръсотия може да се натрупа в ушите ми. Нищо чудно, че понякога ушите ми се усещаха запушени, а слушалките – неудобни. Наскоро започнах да използвам този почистващ препарат за уши и е невероятен. Просто го нанесете внимателно върху ушния си канал и масажирайте с кръгови движения, и ушната кал автоматично ще залепне за него. Върхът е направен от мек гел, за разлика от твърдите памучни тампони, така че не е нужно да се притеснявате, че ще си бъркате ухото, дори ако ръцете ви треперят. Резултатите са много забележими. Ушите ми се усещат по-чисти, слушалките са по-удобни и се чувствам по-освежена. Ако искате да го пробвате, грабнете си един сега. Този почистващ препарат се разпродава бързо, така че го купете, докато все още е на склад.